Исус Христос е Богът на Авраам, на Исак и на Яков. Ако Той е Богът на Авраам, на Исак и на Яков, Той е Богът на теб, Той е Богът на мен. Той е Богът на всеки, защото Той казва: моето овце. Той дойде в света. Той дойде при своите си. Той дойде като агне. Той дойде като агне. Нещо време, окей, идваш, приемаш изцеление, идваш, приемаш освобождение. До кога? Дяволът е хитър да обладава хората. Дяволът е хитър да обладава умовете на всеки в тази земя. Защо от мнозина не зависи? От четирите краища. Защо когато идват в църквата, идват с депресия? Защо идват с депресия? Нима Исус не взе тежестта? Нима Исус не взе товарът? Нима Исус не плати за твоят грях? Нима Исус не притежава цялата сила на врага? Шиката саката рабая. О, халелуя! О, халелуя! Нима моят Бог, комуто служа с духа, в него не е силата, не е присъствието. Той е Алфа. Той е Омега, казва Откровение. Той е първият, Той е и последният. Беше мъртъв, но ето живей до вечни векове и държи ключовете на ада и на смъртта, защото смъртта няма да владее вече над теб, над мене, защото Исус плати за мен.